Здравейте на всички! Разцъкваме една игра Minecraft 0.14.2 версията и днес ще разцъкаме в един сервер. Така, ето какъв хубав сервер. Така да наберем малко дърво. Всъщност, дано да ми хареса клипа. Паднал дупка. Я папур да си направим тейбъл, мейбъл да си направим. Сега се намерим нещо хубаво да си направим за някаква къща да се направим някъде.